Здравейте хора, аз съм Георги и сега съм в една изоставена къща. Много разкична. Чакай. Ей, че зала за звънка. Дава на къща. А това е един умник с мене. Хайде слизаме. Такива обувки, всичко. Тук внимай по тия стълби. Виж колко са... Ай, чак. Това е тази къща, баси бруталната, човек. Омага. Страшно чувство. Какво? Какво има? Кой иде? Вълчо! Кой вълчо, бе? А, добре. Дай, чао.